Аз имам пакетче дъвки. Аз имам пластмасова кутийка. Добре, я пусти от високо. Много тежко тази кутийка. Я пак? Искаш ли пак, защото без да Да. искам я такова? И ми звучи, не ми звучи на пластмасова кутийка между. Май не. Добре, ти нещо искаш да чуеш? Я изведи една дъвка. Ще се издам. Добре. Пусни ти тия дъвки. Чай, нови ли са? Не. Половин пакетче. Добре, пусни ги. От високо. Я пак. Пак. И дай Помислиш. не. Я потъркай. Нищо не се чува. Не знам, имам чуш, че... Мога да я завърта. Я върти. Не знам. Ще рискувам 50 на 50 ти. Нещо? Я ти я търкай по маста. Добре. Аз мога. И аз знам. Аз казвам, че... Не. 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 Окей. Ти? Лъжеш. 3, Я. 2, 1. Микрофона. Това микрофон.